пристави да уча, няма повече да уча. Без такива. Ще учиш, за да сполучиш. Хулиган ли ще ставаш и ще ходиш по улиците като локалните, или ще се издигаш в обществото и ще станеш богат? Ама, мамо, не искам, много е трудно, не мога. Синко, да не съм чул тази дума не мога. Виж ги другите хора по света. Учат и успяват в живота. Ама, тате, не искам да уча, бе, човек. Синко, ще ти кажа нещо мъдро. На времето аз и майка ти, знаеш колко сме учили? Учихме до припадък, разбираш ли, за да успеем в живота. Да, и затова ти работиш като пръскаш за хлебарки, а майка ми е чистачка в мола и работи в тоалетните. Скъпа, как да му отговоря? Не знам, измисли бързо нещо, бе. Ами си, не знам какво ти кажа, често човече. Мила моя мамо, може ли да излезна навънка да играя с приятелите ми? Добре, Иване, но искам да си в 6:00 тук, в къщи, ясно ли? Добре, мамо, благодаря. Thanks for watching. Don't forget to subscribe. Какво е това за кучкова цял кашон с козметика, е? Защото ми трябва. Ама как цял кашон, бе? Сигурно си мъчи пари струва и каква е тази гадост на лицето? Защото гадост, бе, всичко е качествена българска козметика и се накупила на перфектна цена. Няма сила на тази планета, която да му убеди, че ти имаш нужда от цял кашон козметика. И сега кожата ми стане хубава, нали? Да, много. Това крем за ръце ли? Да. Явно. Не, точно не е. За кой не купи повече? Добре, ще купя. Купи? Сега става.
Flag him down. Here's James. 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 Here's Edward. Here's James. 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 Here's Johnny. Edward was approaching a signal. He was thinking about Rocky, and he was going too fast. Suddenly, the signal changed to red. Edward screeched to a stop, but the sides of the trucks collapsed. Steel pipes toppled all over the tracks. Bust my buffers, puffed Edward. He looked at the heavy pipes and wondered what to do. Thomas had said Rocky was very strong. Newfangled nonsense, huffed Edward, and he asked his driver to telephone for Harvey. Бука, Да. откъде намери тия лува и гъбички толкова? Как откъде бе? От гората? Отидах, направих, сготвих ги. Как от гората, ма? Така бе. Ти от кога да я разбираш от гъби, ма? Кой ма да разбирам? Имаше червенки, черни. Как червенки, ма? Как? Ама много хубави бяха, бе, човек. Кой ми, ма? Викай попа. Защо? Да му опя. Как червени гъби, ма? Майко! Капи! Виж какво ти купих. Да видиш, че аз съм човек. О, амбука, става салата, това уиски. Ще го прекара я сама. Да знаеш къде беля ще отвори. Пак всякаква беля пак да се отвориш, бе. Ще видиш след 2 часа къде беля. Добре. Ще видиш. Добре. Какво правиш,